Много важно, търсачката. Пишете си вашия автомобил. Имате Seat. И ви излизат проектите с Seat. Нямате Seat. Добре. Имате една 12. Бам. Излизат проекти с 12. И здравейте на всички, надявам се да съм ви липсвал през това време, в което не съм качвал. Вие ми липсвате със сигурност. Днешният клип и първия за годината в интерес на истината ще бъде за един много интересен и готин сайт, създаден от наш сънародник, за което наистина браво на човека, постарал се адски много. Човекът се казва Димитър Тодоров, голям ентусиаст, споделя едно хоби като нас и сайтът го прави, може би, всъщност аз не знам колко време го прави, с мен се свърза преди може би седмица и нещо и нали, с идеята да му помагам, да докладвам ако има някакви проблеми и така нататък. И съответно с Павел от SoundStore се заехме да му помагаме с сайта. Сайтът има огромен потенциал според мен. За в момента в сайта може да се качват проектите ни. В момента в сайтът може да се качват нашите проекти, да си ги рейтваме, така да кажа, да си ги оценяваме. Като в момента може да се описате, нали, от какво е съставен проекта, дали някой ви е помагал, резултати и така нататък. Наистина много добре е направен сайта. Наистина евала му казвам на човека, че се е постарал. Надявам се за в бъдеще сайта да успее много. Наистина много да успее, защото има огромен потенциал за мен лично. И аз съм до него с две ръце да му помагам с каквото мога. Надявам се всички наистина и те да се опитат да му помогат с каквото може. В сайта има форма за връзка с него, дали за идея, дали за нещо друго, дали за бъг. Ще се радва, ако споделяте някакви идеи с него или бъгове, естествено. Но естествено проектът все още... Сайтът все още е в началото на пускането си. Днес го обявихме официално в платформите. Аз съм качил Instagram Story, също така и в Facebook съм качил, пресподелил публикация на SoundStore. Също така и SoundStore са много зад него да му помагат, за което наистина много се радвам също. И какво повече да кажа, направо да се заемаме да ви покажа какво представлява сайтът. И надявам се да ви харесва моето микрофонче, много е хубавичко, за 5 лева от Lidl, мисля, че беше. И да се заемем с разглеждането на сайта. И ето какво представлява сайтът. Ето го сайта тук, buzzfolio.com. Естествено сега в момента сайтът ми е на български, като може да бъде на английски, но ще ви бъде на български в момента, понеже нали все пак аз го снимам за България, но нали, както казах, не е изцяло насочено да бъде за нас в България, но най-вероятно предполагам, че главно ние ще си го ползваме от нашата общност. Нали, надявам се и чуждоговорящи да го използват, нали, понеже в бъдеще ще има форум, в който може да се споделяме идеи, може да споделяме проблеми. Силно се надявам наистина да успее този сайт. Наистина много се надявам. Първото, което виждаме, когато влезем в сайта, е кратко резюме, да документираме системите си, да визуализираме аудио спецификациите си и да се присъединим към елитната общност от SPL ентусиасти. Малко по-надолу, като скролнем, виждаме топ 3 Verified SPL проекти, които са най-високите, т.е. с най-висок децибел, които са доказани от състезание чрез SPL метърче. Тук са, нали, може да се видим и всичките като цяло. Ето тук, които са доказани. Ето. И те са си подредени от най-висок до най-нисък. Ето виждаме тук името на човекът, проектът, колата, каква е аудиосистемата. Може да се направим също така и те не са сам верифицирани. Изглежда наистина много добре сайтът. Димитър сам си го е правил с негови си средства. Евала на момчето наистина, много му се възхищавам, за което може да направим тук субвуфери, инчове, кутия, дали е стена, дали е без стена, затворен обем, банд пас, наистина много. Също така може да се ги наредим и по рейтинги, фен рейтинги и про рейтинги. Фен рейтингите ето тук, нали, 10 и така нататък.
Дали, естествено може да тиснем ето така и да ни се показват и другите, но главно те са с десятки като цяло, за което се радвам. Оценяват се проектите за в началото. И вече про рейтингите. Това про рейтинга е от човек, който е про инсталер, т.е. човек, който е наистина нати с нещата, наистина нати с техниката и с много други неща. Няма да влизам в задълбочения. Връщам се в началната страница и ето тук, нали, на второ място е Top Rated by Experts. Нали, както казах, експерти, които са по-навътре с нещата. Като начало днеска обявихме, нали, както казах по-рано, обявихме не проекта, сайтът. Вече има 49 активни проекта и като започнем да скролваме, ни се показват най-актуалните, т.е. които са били качени по-надолу, първи, те ще останат най-долу. И най-нагоре ни са най-актуалните. И ето какво представлява. Нали, ето тук ще ви покажа, нали, примерно, в момента тези хора си ги добавят. Затова пише планиране. Ето планиране, т.е. или не са приключени, или те не са си обявили какъв точно е проектът в момента, дали е в процес, както пише тук, дали е завършен и естествено дали е финализиран. Тоест на български пише финализиран, но на английски е retired, т.е. че вече е извън строя с една дума. И сега примерно искате да си добавите колата, влизате тук, вход, естествено аз ще се логна с моите си работи и ето ни тук, аз се логна с Gmail, естествено, не обръщаме внимание тук, аз ще го затрия дори. И влизаме в моите проекти. И влизаме в добри проект. Естествено, аз съм си добавил моят проект, аудито и дейлито, лупото, но ще ви покажа на какво представлява да си го добавите. Тук си записвате каквото желаете. Желателно е да е моделът на колата или марка модел, няма значение. Принципно трябва да има марка модел и каквото ще пожелаете като цяло. Може да бъде проектът на еди си кого, проектът на така, Golf 4, 2015, нали, както е написал Димитър за пример. Както и да няма да влизам наистина с вътрешности, че този клип ще стане най-вероятно супер дълъг. И тук е кратко описание на проекта. Сега примерно аз ще ви дам, нали, от моят профил. Ето тук. И ето го, това представлява описанието. Желателно е в описанието да напишете малко за проекта. Нали? Желателно е наистина. Понеже, нали, да си излеете душата, какво точно е вашият проект, какво е коствал, от какво се състои. Наистина би било хубаво да си ги пишете тези работи. Ще се върнем тук на публикуването. И тук имаме за официален състезателен резултат. Тоест, ако искате да е верифициран вашия резултат, т.е. да е доказан, както по-рано имаше доказани проекти, трябва да имате описани аудиокомпонентните, субвуфери, усилватели, да качите снимки на проекта и да имате доказателство. Тоест, доказателството е снимка от състезание с сертификат. То сертификат действително казано, но трябва да имате снимка от състезание, където е доказано, нали, че имате този резултат. Аз естествено на аудиото имам доказателство и ето го тук. Нали, може да бъде грамота, но е препоръчително да го има дори с подпис, още по-хубаво, но трябва да е някакъв вид документ да го доказва това нещо. И тук те се записвате резултата и тук честотата. Тук може да се добавите марката, моделът, ето модел тук, нали, трябва да изберете първо марка. Ето сега примерно Audi и ето тук той се е постарал да има голям избор. Не голям, ами почти съм сигурен, че трябва да е целият избор на автомобили и ще изберем C5. Нали, примерно едно си добавям моята кола. И тук вече може да пишете свободно, нали, коя година е и основен алтернатор. Сега в моя случай аз имам два и после ще го пиша в по-напред мога да се добавя алтернаторите. Локация на батериите. Това също е много хубаво, че го е направил така, защото някой има литий отпред, не е препоръчително, някой имат отзад. Може да имате обикновена батерия, нали, акумулатор, извинявам се, киселинка и си избирате отпред. И тук примерно ще кажем, че имам един основен алтернатор за колата, който е 90 ампер. Сега тук, нали, ще напиша просто нещо си, ето така. И ще напишем 2 по 15 Audi
6C5. Примерно, нали, това е просто за пример. И ще искам да напиша, примерно, че съм направил 150 на 33 Hz. Така. И след това може да се запазим проекта. След като се запазим проекта, това е много важно. Ако искате да продължите напред с добавянето на други неща, ето, излиза ви планиране. Понеже той го е направил така, че да имате опцията да си го добавите набързо. С кратка информация за проектът и така нататък, както ви казах по-рано. Но вече тук, като влезем, имаме управление. Имаме статус. Процес, завършен и на пауза. И финализиране, естествено, което беше retired. Ето, цак, цак, retired. Връщаме на български. И ето тук, когато не ви е верифициран, т.е. доказан резултата, израза не е верифициран. Ако искате да си го потвърдите, натискаме тук и то ни отвежда ето. Нямам добавен субвуфер, нямам добавен усилвател и нямам качена снимка на проекта. Въведен резултат имам. Но не можем да продължим. Трябва да си добавите всичките тези опции. И влизаме ето тук, да конфигурираме проекта. Влизаме и тук е началната страница, която ни посрещна по-рано. Също така за автомобила, но вече тук имаме за аудиото, което е по-същинското нещо. Тей, имаме SQL, Daily, Demo, Stunt така. Да кажем, че примерно това е Daily. И имаме си плеери, тук е свободно писане, нали, естествено тук ми се е запазила опцията от аудиото, понеже аз съм с Pioneer, добавям Pioneer. Нямам DSP, но може да си добавите и свободно писане. Също така, което е хубаво. Така, доближаваме се вече към следващата стъпка, субвуфери. Така. Много пъти казвам така, това е нещо ужасно. И сега, примерно, той тук е написал примерни текстове. Тук може да пишете свободно, ето така. Нали, все пак той няма как да знае на всеки системата каква е, за да може да добави избор. И пишем си. Примерно, аз съм с DivBounce, ето даже ще го избера сам, с Apocalypse DivBounce SA302. Нали, тези са от моя личния проект. И пиша RMSI 2000, намотката е Dual 2, т.е. две намотки по 2 ома. Субвуфер е 12 инчов, един брой. Примерно, нали, това е просто пример. Нали, примерно съм писал 2.15 в описанието, естествено, нали, трябва да си изберем 15. 2, много важно. Така, кутията имаме също много голям избор. Sealed, Ported, Bandpass 4 ред, Bandpass 6 ред, Wallet, Trunk Build И Infinity Buffle. Какво е Buffle? Buffle. И ще си изберем примерно Ported. Нали, обикновена кутия 2.15, настройка 33 Hz. Примерно, нали, вие тези данни може да не ги пишете. Ако не ги знаете, нали, не е задължително. Но е хубаво, нали, да си знаете проекта и да сте си го описали както е трябва. По-късно аз ще ви покажа, нали, един пример как трябва да бъде написан един автомобил, като той ще ни служи за пример. И да видим дали аз съм се справил добре. Така, обем, примерно 90 литра чист обем. Забележки. Литражът не е точен, нали, това ми е пак от личния проект, къде съм се го добавил аз. Литражът не е точен, тъй като има промени след първите изчисления. Нали, може да имате един проект на кутия, но след това да сте правили някакви промени, може да се напишете свободно, нали, какво мислите вие, че е редно за правилно. Така, ще се оставя това. Примерно аз не съм сигурен колко е литражът, записвам си, литражът не е точен и така нататък. Преминаваме към усилвателите. Тук и желая много да отбележа, може да добавите ето така. Ако имате в една кутия 2 субвуфера, може да го направите. Но в случая нямаме и така нататък. Усилватели. Тук пише марката, ще избера DivBounce, модел. Това ми са усилвателите от моя проект. Пиша един канал, защото е моноблок, един брой, но ако желаете, може да си изберете 3 броя. Боже, не съм се вършил, чакай малко. Ако натиснете Enter, запазвате, нали, то се избира тук. Връщаме се назад, извинявам се. Но в случая, примерно, имам един брой такъв, нали, Apocalypse AAB791 и имаме за какво се използва. Това е черешката на тортата. Много ми харесва, наистина много ми харесва, че е го добавил това, защото, примерно, може да имате моноблок, но този моноблок не означава, че е само за субвуфера. Примерно, аз съм с моноблок на Tarams 3K, който се използва за средите. Той е full range. И пиша си го, нали, примерно, ако този моноблок ще го използвам за фронта, front stage, но в случая го използваме за substage.
Тъй, захранва субвуфери, ето тук имам предвид, при малко което казах, може да си пишем, че използва за full range, за коаксиални, драйвери, среди, мидбас, каквото си искате. Черешката на тортата. Днес на Ева Лана Димитър, че толкова много се е постарал и че ни послуша с Павката и с други хора да промени някои работи. Радвам се наистина, че ми позволи да съм опитно зайче. И вече тук, нали, тези данни, за съжаление, не трябва да сте мързели. Трябва да се влезете в Google, да си напишете марката и модела на усвоятеля. Нали, препоръчително е, може да не си пишете, няма проблем, но е хубаво да си напишете данните. Сега, примерно, аз ще си вляза, ще си потърся моя усиловател. Пиче много е, къде ми са очилата. Ето го моя субвуфер. Субвуфер, давай, той прави тумс. Ето го моя усиловател, на един ом е на 14 волта е 8100, но аз ще си пиша, че е 7900, ще си го копирам и ще си го поставя на едино. Ето. Влизам пак. Аз излязах ли не? На 2 ома е 5200, копирам си го, поставям си го на 2 ома и край. Всъщност не, понеже има и за 4 ома. Дали, това не е задължително. Къде влязах? Това не е задължително, но е препоръчително. На бридж този е моноблок, няма значение, няма нужда да пишем, но накратко е това, нали, за усилвателите. Влизаме вече за предна линия. Може да си изберем midrange, Twitter, коаксиални, midbus, драйвер, абсолютно всичко какво си пожелаете. И ще си пишем, че midrange ми е DVounce модел Apocalypse. 6,5 инча, може да си пишете 8, 10, 20, колкото си желаете, напълно свободно ви. И примерно аз имам 8 броя, 6,5 инчови Apocalypse. Единият брой е 130 вата, който е 260 максимум. И естествено, ако натиснете отново добави, към предната си линия може да добавите твитъри, т.е. високи. Примерно 4 инчови, моите са китайски, не ги знам какви са, ще ги заменям тази година, нали, живот и здраве. И ще си ги пиша, че са 4 инчови, имам 4 на едната врата, то е само една врата, но както и да е. И знам, че са 30 вата RMS и 60 вата е максимум. Сега колко е вярно, ванга, трябва да знае. Само че не е 59, 60. И вече задна линия, нали, в моя случай аз нямам задна линия, ще имам, но може да се добавите, нали, ако колата ви е дейли, имате си задна линия, сложили сте си най-обикновени коаксиални, извинете се за къта, извинявам се много, имате си коаксиални, най-обикновени, примерно сложили сте си Pioneer Kill от Технополис, слагайте, няма проблем, даже много ще се радваме. Да кажем, че сме приключили с средите. И с предна, задна линия, странична, долна, горна. Продължаваме към батерията. Тук той отново се е постарал да имате доста богат избор от батерийки. Имате ACID, AGM, LTO, LiFePO4, Lithium, SuperCap, Sodium, LTO. Наистина много се радвам, че е поставил толкова много да си избираме. Примерно имате AGM-ка. 94 ампера. Тя ви е отпред. Примерно, нали, тя ви е за колата. Капацитет 94. Само че тук, нали, примерно марката, кажем Porsche. Примерно. И е един брой. Обаче ето таранан. Имате и литий отзад. Литий, те какви марки са? Yinlong. Правилно ли го написах? Не. Yinlong. Chinatown. И е в багажника. Може да е отдолу багажник, отдолу седялката, нали, някои BMW-та, Mercedes мисля, че са отдолу. Не съм толкова натин, но почти съм сигурен, че има такива модели. Радвам се, че е помислил за това и примерно имате LTO 45 ампера и един брой. Ако напишете два броя, то ще се умножи и ще стане 90. 90. Но сега в случая, примерно, ето така ще направим. Нали, това е за колата, това е за музиката. И ето тук добавяме вече допълнителен алтернатор. Това е, ако имате примерно, нали, съмнявам се много хора да са с два алтернатора, но ако сте, имате опцията да си ги добавите. Нали, примерно, основният ви е еди си какъв, вторичният ви е еди си какъв. Валео, защото Валеото марката е Валео, модела. Не го знам какъв е, затова съм го писал Валео. И е 180 ампера. Примерно, нали, представяме си, че имам такъв проект. И ето тук
също много се радвам, че е добавил секция окабеляване. Дори ето тук виждам малка правописна грешка, аз ще му докладвам на началника за това. И примерно пишете 550 mm2, нали, естествено, за да е малко по-красиво, щупим камерата, за да е малко по-красиво ще напишем ето така 50 mm2, т.е. 50 квадрата. RCR, това е чинчовете ви са. Какви са чинчовете? Примерно вашите са Forconnect, извинявам се. И имате всичко това, запазвате и имаме проблем. Ако не добавите марка, модел, не ви позволява. Пишете си, тези ще си ги добавя, понеже са ми запазили от аудиото и ще си ги запазя, за да може да продължим. Съжалявам отново за така кътването, за паузата. Така, и вече след като сте си описали проекта, ето виждате тук как излизат: системна конфигурация, бас секция, акустика, сигнал, абсолютно всичко е описано. И ето така, много бих се радвал, много ваши проекти да изглеждат. Нали, естествено, тук описанието не е много приятно. Нямам батерия. Лошо. И тук много важен детайл, който е добавил. Ако някой ви е помогнал, ако някой ви е съдействал, ако някой ви е направил системата, може да се го добавите. Естествено, ако вече е регистриран в сайта, извинявам се. Сега, примерно в моя случай, аз ако Павел ми е помагал, пиша Павел и ми излиза. Пиша Павел Петков и с какво ми е помогнал. Много важно. Дига лития с мен. Много важно. Пиша с лявата ръка, извинявам се, че пишате и бавно. И като си го добавите, ето, излизате с тук, но много важно, ако го добавите ето така, проектно фолио, и ще излиза ето тук, в неговия профил. Ето сега тук излиза моя проект. И естествено сега в момента ще го изтрия от тук, за да не му излиза това. Аз естествено после след какво ще изтрия този проект, понеже той не съществува все едно. Така. И стигнали сме вече да си опишете проекта. Приключили сте реално. И може да си добавите снимки. Може да си добавите от телефона, може да си добавите от компютър, няма значение. Но в случая, ето, примерно, може да добавите колкото повече снимки, толкова по-добре. Колкото по-описано, още по-добре. Радваме се, когато е описан проектът както трябва, защото все пак, примерно, някой друг има като вашия автомобил, иска да вземе идея. Чрез този сайт той може да го постигне това. Перфектно. Извинявам се, че постоянно гледам натам, за два монитора съм, сам разноглед. И така, добавили сме снимка, сега ще добавя или си каква. Качи една снимка, моля изчакайте, цак, и тя автоматично първата ви снимка ще бъде кавър. Така, влизаме в моя профил, влизаме си в моя гараж и ето, снимката се е аплоднала. Тук излиза проекта, Какъв проект бе, маляк? Децибелите, херцовете, наименованието, откъде сте и така нататък. Тук вече са оценките от фенове, т.е. обикновени потребители, и про рейтингите. Т.е. верифицирани само от рейтинг, само от верифициран про експерт. Така, много важно, търсачката. Пишете си вашия автомобил, имате Seat. И ви излизат проектите с Seat. Нямате Seat. Добре, имате една 12. Бам. Излизат ви проектите с 12. Добре, нямате 12. Искате да видите някой, който има като вашия усилател. Пишем 7,9 като моя усилател. Ето, излизат ви проектите с усилатели 7,9. Хора с Forconnect, чинчове. Веднага ви излизат. Ето. Много добър штрих. Черешката. Още една черешка на тортата. Много черешки станаха, направо не знам. Така. Искате да знаете малко повече за платформата. Влизате тук за нас. Ето тук си имате едно приятно малко меню. Философия. Не знам. За нас. Най-лесно. Правила на общността. Свържете се с нас. Условия за ползване. Обратна връзка. Тук кратко описано защо е създаден. Верификация на резултатите. Как се прави. Глобални класации. Така. Кой желае може да си влезе в сайта, да си прочете всичко това. Нали сега няма да се задълбочавам в тези неща, защото клипът ще стане много дълъг. Искам все пак на хората да им е забавно, да им е интересно.
свободен достъп до проекти, без нужда от регистрация. Нали, естествено, ако искате да си добавите проекта, трябва да се регистрирате. Детайлно свързване на проекти, аудиокомпонентни, не свързване, двоен рейтинг, глобални класации, мощна търсачка, наистина е мощна търсачка, едно идея с чип. Директна връзка с нас за предложение, както казах, ето тук, обратна връзка, натискате тип, бъг, идея, общо друго, за каквото и да пишете, Димитър ще се радва да му пишете. Няма значение за какво става дума, може да му дадете идея, тема, съобщение, оценката може да дадете. Много се е постарал, много се радвам. Условия за ползване имате също. Потребителски акаунт, сигурност, потребителско съдържание, проексперти, какво представляват, ограничения, авторски права. Много се е постарал. Ето тук как да се свържи с него, естествено. Вече не мога да говоря какво се случва, снимам от 20 минути и вече се задъхвам. Трябва да правя малко повече тренировки, нали? Може да пишете имейла, име, съобщение, сътрудничество, въпрос, така нататък, правила. Много е важно да се запознаете с правилата. Така, какво друго мога да напиша? Няма да пиша, ще кажа. Ето, дори докато правя клипа, в момента все още се добавят проекти. Много се радвам. Ето тук, дори вече имаме първия чужд проект. Ето какво представлява детайлно описване на проекта. Много снимки на инсталацията. Много е важно да имате на инсталацията на всичко. Не просто плясвате една кола, край, проектът е готов. Или кутията ви. Не. Абсолютно всичко. Кабели. Изолация. Кутия. Говорители. Усилватели. Абсолютно всичко. Нали, естествено, предполагам, той не е завършил с едитването си. Затова най-вероятно все още не е описал какво е използвал. Peugeot 106, проектирано за High SPL в Proper Dropper. Неговия проект е за Proper Dropper. Връщаме се към началото. И сега ще ви дам за пример един проект, който е описан и направен много добре. Това е на Павел, който вече е ретайрнат. Който вече проект не съществува. Ето, качил е снимки, колата, кутията, как се е правила кутията, отливки, как са си правили отливките, изолация, окабеляване, още изолация, още окабеляване на усилвателите, кербовка, абсолютно всичко. Нали, завършен проект как ти било. Ето тук той се е описал абсолютно всичко. Проектът вече не съществува, но все пак е интересен. Кой му е съдействал? Веселин Кондров за проектиране на касата. Стоков акумулатор, 155, алтернатор, извинявам се, 2 къстъм AGM отпред, основни кабели. Ето така трябва да изглежда един проект, който е добавен тук при нас. Не знам какво повече да кажа, освен че наистина много се радвам, че имаме такъв сайт вече в България. Както казах, ще има форум, нали, в бъдеще. Надявам се да е скоро, но все пак Димитър го прави изцяло сам. Най-вероятно ще му отнеме известно време, докато го направи, но със сигурност ще бъде уникално. Уникално ще бъде, вече като е завършено всичко. И какво друго мога да кажа? Скоро започвам да качвам клипове, само това ще ви кажа. Защото, често да ви кажа, запуснах се малко, не съм качвал от много време. Последният ми клип е бил преди 4 месеца на сбирката за Гери. Друго, не знам какво да кажа. Трябва да се взема сега с едитването на клипа, защото направих много грешки в този клип. Няма перфектни хора. Също така имам идеи за България. Имам идеи за в бъдещето клиповете да започнат да бъдат малко по-забавни, малко по-добре направени. Като цяло ще се опитам да бъдат много по-добре направени за вас. Силно се надявам. И надявам се да бъдат малко по-забавни за вас, малко по-хубави. Вече се повтарям, съжалявам. Но да, вече не знам какво да говоря. Надявам се сайтът да ви хареса, надявам се сайтът да ви помага и силно се надявам сайтът да се разрасне в това, което наистина трябва да бъде. И от мене чао. И от моята хубава отверка.